24 май, Пета езикова гимназия. По повод празника на светите братя Кирил и Методий, българската просвета, култура, книжнина и славянската писменост, сме подготвили въпроси за учениците и учителите на нашата гимназия. Как се чувствате по повод 24 май? С много хубави пролетни свежи. Едно, че това е най-хубавия ден в нашата история съвременна. Един от най-хубавите дни, така да кажа. Може би ентусиазма, който давате вие. Може би традицията, която носим ние, прави празника и деня много хубав, слънчев и приятен. Мен той е един от най-красивите чисто български празници. Той е само български празник, само наш си. Аз винаги съм го празнувала, откакто се помня, и като ученичка, и като учител. За мен е едно дълбоко чувство на благодарност, че съм българка, че живея в тази наша страна и че ние, българите, все още, въпреки всички проблеми исторически, които сме имали, все още пазим духа на тези, които са създали азбуката, които са се борили за запазване на тази наша азбука, с която ние разпръсваме, така да се каже, просветата. 24 май поражда в мен вълнение, гордост, благодарност на светите братя Кирил и Методий и техните ученици за добрите дела, които са извършили. 4 май, един от най-големите български празници, винаги го посрещам с гордост и благодарност. Горд съм с нашето културно-историческо наследство, което ни бива предадено от светите братя Кирил и Методий, и съм благодарен за тяхното дело. Дори на тях пишем, творим, създаваме песни, създаваме стихове, създаваме всичко благодарение на тях. Дори сме я предали на толкова много други народи, като Русия, Украина, Сърбия, дори и Монголия, която е в Азия. Запазвайки ние миналото, запазвайки тяхното дело и като го крепим, ние си осигуряваме едно по-добро бъдеще. И призовавам всички млади, интелигентни и амбициозни хора, ние сме бъдещето на тази страна. Призовавам ви заедно да направим всичко възможно, да запазим делото на нашите предци и да го предаваме на бъдещите поколения и да може България от последна в класациите за най-неграмотната страна в Европейския съюз да издигнем на първо място. Празник, който абсолютно всеки българин очаква, защото това е празник на нацията, който ни определя като народ, който ни свързва и ни обединява. Българската просвета и славянската писменост. Горда съм, че съм българка, понеже за мен езикът е изключително важен. Той е сила и богатство. Дава ни възможност да опишем себе си и да се докоснем до душата на останалите. Празник не само за България, защото Кирил и Методий създали
азбука, която в днешно време милиони хора по света използват. И това е начинът, по който ние, славяните, се изразяваме вербално. И според мен това е един много красив език и трябва да сме много горди, когато е 24 май. Според мен 24 май е повод за българския народ да се гордеем с това, че сме славяни, с това, че ние сме въвели славянската писменост, а именно кирилицата, с това, че ние сме допринесли толкова много за развитието на света. Това е повод не само да се гордеем с историята си, но и да се гордеем с настоящето си и да се обединим около тази наша писменост и култура и да можем да творим за бъдеще. 24 май за мен е най-светлият български празник, зареден с магията на мъдростта и изпълва душата с национална гордост. На славянската култура и писменост. Ние сме основоположници на цяла култура, от която пише, че се възползват много народи по света, главно славянски. Много милиони души използват нашата писменост. Не нашата писменост, ами буквите, които сме направили от нашия език, според мен лично произлизат повечето славянски езици. Макар че някои преминават, западните славяни вече преминават с западно влияние на културата. Доста интересни и нетипични бих казал, но с оглед на това, че утре за първи път аз имам участие в манифестацията по-сериозно и това също води допълнително чувство, положително естествено, включително като добавяме факта, че това е празника на нашата писменост, на нашата култура. По този начин ние сме дали основите на нашата така голяма история, която да може да бъде запечатана на хартия, което да се предаде през годините и в момента да изучаваме, колкото и да ни се струва маловажно. Тя всъщност носи една голяма ценност и носи спомените на нашия цял народ. Светославянски празник, от който всички трябва да се гордеем и да отпразнуваме с голяма тържественост и щастие. Делото на светите братя Кирил и Методий е, може би, едно, ако не най-важното за нашата история, защото това ни определя като нация, като култура, прави ни уникални от другите държави. Посрещам с възхищение, вдъхновение и страшно много мотивация, тъй като виждам всички колко са щастливи, с преходното настроение и наистина за мен това е един от най-светлите ни празници и всъщност това се показва чрез отношението, което показват всички ученици към повода. Аз като ученик, всяка година съм там от още първи клас и би казал, че 24 май е един много хубав празник, понеже ние сме единствените, които се празнуват така за Словото. И го посрещам с много емоции, с щастие. Гордост у мен. Събираме се ученици и учители да го отпразнуваме на центъра. Чувствам се горда, че съм част от народ, който има толкова богата и древна култура. Радвам се, че имам възможността да уча и да се развивам в такава държава. Е един специален ден в годината, именно празникът на нашето слово. Свързвам го с чувство на вдъхновение, гордост и радост. Вдъхновение, което ние учениците получаваме от нашите учители и радост и гордост от нашата българска култура и просвета.